Здравейте, вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Българската дипломация и позицията на държавата по няколко горещи теми – Беларус, Близкият изток и движението през граница в условията на COVID. Ще говорим с външния министър Екатерина Захариева. Преди това, вижте какво се случи до този момент в различните часови пояси по света. Пожари спепели най-големия мигрантски лагер в Гърция – Мория, където са настанени 13 000 души при капацитет 2000 обитатели. Съмненията са за умишлен палеж заради COVID-мерките. Огънят е започнал едновременно на три места, мигрантите са пречели многонаборците, лагерът е под карантина от миналата седмица с 35 потвърдени случая на COVID-19. Полицията е блокирала пътищата към местните градове. Гръцкият кабинет проведе спешно заседание. Еврокомисията изрази готовност да окаже пряка помощ на всички равнища в тези трудни времена. Британското правителство представи законопроект за вътрешния пазар, който поставя под риск търговските преговори с Евросъюза. Лондон вече призна, че текстът ще наруши международното право и ще уточни споразумението по Брексит, подписано през януари. Ключова е ревизията на протокола за Северна Ирландия, който предвижда британския регион да продължи да спазва митническите правила на Евросъюза. Брюксел предупреди Лондон, че ако се отметне от договореностите за развода, търговско споразумение няма да има. Беларуският президент Лукашенко ще посети Русия на 14 септември, съобщи РИА Новости. 121 демонстранти са били задържани в Беларус при вчерашните протести и според властите в Минск. Маскирани цивилни са арестували днес опозиционера Максим Знак, който е член на опозиционния координационен център, както и задържаната вчера Мария Колесникова. Тяхната съмишленичка Светлана Тихановска заяви от Варшава, че протестите трябва да останат мирни. Мисля, че е невъзможно да се бориш с насилието и да упражняваш насилие. Горски пожари извън контрол, подхранвани от силни ветрове и безпрецедентни температури, опустошават западната част на Съединените щати. Изпепелени са 80% от градчето Молдън, включително пожарната в щата Вашингтон. Там е едно от десетките огнища, които горят в щатите Вашингтон, Орегон и Калифорния. Гост на запасената територия за международна политика днес е министъра на външните работи Екатерина Захариева, а темите, които чака от отговори, са много и все важни. Министър Екатерина Захариева е в Светът и ние. Да започнем с нещо, което е актуално и близо до нас. Видяхме кадрите от горящия остров Лесбо. Знам, 13 000 души там в момента са разпръснати от този беженски лагер. Това е хуманитарна криза. Можем ли да помогнем? Може ли да ни засегна по някакъв начин? Това е най-големия лагер там. С много по-малък капацитет, т.е. с капацитет, по моя информация, около 2500 човека, са над 12 000 настанени. Има и доста непридружени деца, около 400 са, ако се не лъжа. И наистина хуманитарна криза в момента. Знаете, че лагерът почти беше изпепелен тази нощ и още повече той беше в карантина, тъй като бяха установени 35 бежанци с COVID-19 и Европейската комисия е готова веднага да помогне да окаже помощ на гръцкото правителство с справянето с тази хуманитарна ситуация. Това е с временното настаняване на тези хора, които са в процедура за получаване или отхвърляне на статут. Да. И този случай всъщност за пореден път показва колко все още е важна и ще продължи. Тя няма да изчезне с решаването на конфликта в Сирия или с Афганистан. За съжаление, ако казвам, актуална ще бъде темата за от една страна са бежанците, хората, които бягат от конфликти, за които трябва да се погрижим, но другата част е незаконната миграция, економическа, хора, които търсят по-добър живот. Около 80% от хората са от Афганистан, всъщност, там най-вероятно. Но да кажем, очаквате ли, че можем да бъдем помолени да приемам бежанци като съседи или пък да окажем някаква друга помощ? Ние сме външна граница на Европейския съюз. Знаете, че пазим границата. И нямаме такава молба все още. На Европейската комисия ще окаже съдействие на правителството в Гърция. Разбира се,
Ние много пъти сме се отзовавали на нашите съседи, ако се налага чрез червения кръст, с някаква помощ хуманитарна, за да се погрижат за тяхно, така или иначе Европейската комисия ще оказа съдействие. И да се върна на това, още колко години ще продължава дебата в Европейския съюз. Крайно време е да имаме общо едно решение по отношение на миграцията и на бежанците. Не искаме да се повтари историята от 2015. Слава Богу, много по-подготвени сме и малко е вероятността за това. Но от друга страна трябва най-после всяка от държавите да разбере, че само с общо европейско решение може да се справим. Позицията на България е силно така подкрепа за опазването на външни граници. България се справя прекрасно, знаете, нямаме незаконно преминаване или то веднага се установява и се връщат. Бързо връщане на тези, които са незаконни мигранти, тези, които всъщност не бягат от война, защото ако си бежанец, защо се опитваш да преминеш незаконно границата? Ти имаш статут, т.е. ти имаш право на закрила. И работа с държавите за произход и работа с транзит. Другия важен въпрос, който Европа много внимателно следи в момента, кризата в Беларус. Виждаме протести, виждаме арести. Вчера в наш материал една от протестиращите в Минск каза, меките мерки на Европа не работят. Виждаме, Европа не иска да наложи санкции върху Лукашенко лично. Има ли видимост тази криза? Разбира се, че има. Това беше една от основните ни теми на неформалния съвет Гимних на външните министри в Берлин. Излязахме с, мисля, доста силна декларация, но това не е формален съвет, той не може да взима решения. И в момента има списък от 40 лица са до днес последно. Те могат да бъдат и повече включени до формалния съвет на 21 септември, когато де-факто ще се вземе решение за включване на тези лица в санкционния списък, като там наистина има много висок ранг политици и хората, които всъщност нарушават човешките права. Виждате и във вашия репортаж показахте всъщност основния опонент в изборите, които не бяха признати от никой. Всичките министри излязахме с това, че трябва да се повторят и наистина гражданите на Беларус да решат кой да бъде техния президент, но при едни честни, прозрачни и почтени избори. Всъщност от Координационния съвет, който е на опозицията, т.е. там са хора с различни и гражданското общество, и от политически семейства, всъщност 7, от 7 те са 7. Днес имаме информация за арест на двама. Всъщност част от тях са принудени да напуснат всъщност Беларус, те не напускат доброволно Беларус под заплаха. И всъщност това по никакъв начин не може да бъде толерирано. Европейския съюз, да, според мен, и това беше нашия призив, трябва да действа по-бързо. Никой не може да се меси в вътрешните работи на Беларус, но от друга страна полицейското насилие, репресиите, принуждаването на граждани да напуснат собствената си държава в никакъв случай не може да бъде толерирано. Очаква за следващата седмица една голяма новина. Това е подписването на договора между Израел и Обединените арабски емирства в Съединените щати. Очаква се, че това ще е голям успех за американския президент Тръмп. Смятате ли обаче, че това действително ще промени ситуацията в Близкия изток? Аз мисля, че това не е голяма новина. Тя беше обявена преди официалната церемония. И да, мисля, че това е историческо споразумение, защото то дава голям шанс, първа крачка е, разбира се, но голям шанс за региона. В това споразумение, освен така дипломатически контакти, то ще последват и много други споразумения. Вече има контакти между двете правителства на Израел и Обединените арабски емирства. Израелският външен министър беше в Берлин на този съвет, говорихме дълго с него. Всъщност той дава шанс на целия регион. Важна част от споразумението е отказа на, знаете, на Израел, нещо, което със сигурност не беше приемливо, за да пристъпи към анексиране. И много важно послание, което чух от моя колега Габи Ашкенази, беше, че те имат намерение да преминат от от анексиране и от напрежение към нормализация. И се надявам това да бъде важно споразумение, което ще повлече и мир в региона. Виждате колко напрежение има там. Така, не е Сирия, не е само Сирия.
Йемен, в Ливан, виждате какво се случва в момента. Напрежението, което има в момента на границата между Израел и Ливан. Изобщо този район наистина има нужда от... Ще следим много внимателно, разбира се, това обект на... Разбира се, пак казвам, това е първа стъпка. Много пъти има да се извърви, ние не сме наивни, но най-важното, което трябва да последва, е директни преговори между израелците и палестинците за нормализиране. Очакваме това. Ще следим, разбира се, тази близкоизточна тематика много отблизо. И нещо друго, разбира се, не е на последно място. Започват да работят училищните заведения. Хората започват да пътуват, да се връщат където са работили в чужбина. Обаче данните за COVID-кризата не са кой знае колко обнадеждаващи. Как ще живеем нормално и ще пътуваме зад граница, така както сме свикнали да правим? Съветвам всички български граждани, които ще пътуват наистина предварително да проверят на нашия сайт. Опитахме се да бъдем и по-така достъпни, по-лесно да се търси информация на нашия сайт. Имаме интерактивна карта, с която сме се опитали по-лесно гражданите да получават информация, защото тя се променя, за съжаление. И това, което е инициатива на България, съвсем скоро много пъти и нашия пример, аз също съм говорила с колегите, трябва да имаме единни правила. Трябва да имаме единни правила и не трябва да допускаме втори път това, което се случи март месец. Спомняте си колко хора бяха по границите с часове, не можеха да достигнат държавите, в които живеят, родните си места, това беше техен избор, тяхно право. В никакъв случай не трябва да се стига втори път от тази ситуация. Данните за икономиката са изключително притеснителни. Вие споменахте данните също и за броя на заразените. Също не са, за съжаление, успокоителни, но ние трябва да направим така, че хората да могат да се придвижат свободно между държавите. И това е едно от най-важните постижения. Разбира се, при спазване на всичките хигиени мерки. Нашия призив е, ние трябва да имаме едини критерии. Не може от днес за утре да се затварят граници, да се въвежда карантина. Нека да е тест, да. Нека да е сигурно. Но не може да се въвежда карантина от днес за утре. Не могат да се затварят граници. Това, което наблюдахме по границите с Гърция, беше доста стресово. Има новина позитивна. Имаме все пак още един отворен пункт, за съжаление, само за товарни превози. Ние продължаваме да работим с гръцкото правителство още от месец, както всъщност стана само колата Промахон, отворена тъсокопътна граница и целият трафик, не само от България, но от останалата част от Европа минава оттам. Ние настояваме за отварянето на останалите пунктовете по сухопътната граница. Да. Благодаря ви за вашето гостуване, министър Екатерина Захария, гост в Светът и ние. А от следващата седмица в Англия влизат в сила нови, по-строги мерки за борба с разпространението на коронавирус. Забраняват се събирания на повече от 6 души. Изключения ще се правят само за училища, за работа, за сватби, за погребения и за отборни спортни събития. Предвидени са глоби от 100 паунда за нарушителите. В този контекст клиничните изпитания на може би най-очакваното от ваксините срещу COVID-19 временно бяха преустановени. На пауза са тестовете на разработката на Оксфордски университет и голяма фармацевтична компания. Причината – нежелателна реакция на реципиент на препарата в Великобритания. Вижте повече в материала на Ива Стойкова. Ваксината е една от 9-те в света в напреднала фаза на разработка. Паузата в тестовете е продиктувана от необяснима болест при доброволец от Великобритания. Предстои произнасянето на независима комисия по случая. За сега не се знаят подробности какъв точно е страничният ефект, но има уверение, че пациентът ще се възстанови. По непотвърдени данни става дума за възпаление на гръбначния стълб. Британският министър на здравеопазването Мат Ханкок заяви, че най-важна е безопасността за хората. И именно този приоритет е в основата на решението на фармацевтичната компания. Бих предпочел всичко да върви гладко, но нека е пределно ясно, че безопасността е на първо място. Затова се прави пауза, докато се изясни инцидентът. Случвало се и преди, след това работата е продължавала. Това само показва колко държим на сигурността на ваксината, колкото и много да ни се иска тя да е ефикасна. Интересът към препарата в световен мащаб е огромен, особено след успешните първа и втора фаза на тестването му.
В третата фаза на изпитванията участват около 30 000 доброволци от Великобритания, Съединените щати, Бразилия и Южна Африка. Специалисти обаче предупреждават, че тази последна фаза може да продължи няколко години. Временното спиране на работата може да забави и други проекти и планирани изпитания с доброволци. Надеждите на най-големите фармацевтични компании са за устойчиви резултати до края на тази или най-късно до началото на следващата година. Вече има предварителни договори за продажба на милиони дози от ваксината. В случай, че тя се окаже ефикасна, 30 милиона дози може да отидат в Испания. В една от най-тежко засегнатите от COVID-19 страни са предвидени и тестове на ваксина на конкурентна компания, които трябва да започнат в началото на следващата седмица. Мотивацията е различна. Много доброволци са в уязвима възраст на 65 години, но решиха да участват в изпитанията. Те се надяват на потенциална ваксина, с която да се защитят през зимата. Антония Кръстева, която живее в Лондон със семейството си, се вълнува силно от темата за ваксината. Изкарах вируса началото на март, сравнително тежко. Бях и няколко дни в болница. Не бих се ваксинирала, защото имам изградени антитела и не мисля, че ако ме повтори, ще го изкарам тежко. Също не бих се доверила на ваксина, която е създадена на Юруш и не е минало дори година от тестове. Около 140 са разработваните ваксини в света. 30 от тях са изпробвани върху хора, но според учените едва 10 ще са ефикасни срещу COVID-19. Една мистериозна фигура вече повече от десетилетия доказва, че графитите заслужено са наричани улично изкуство и че понякога те могат да струват милиони. Банкси, неуловимият художник от Бристол, чиято самоличност остава неизвестна. Та обаче е много повече от графити артист и освен да провокира с торбите си, се възползва от възможността да привлича вниманието на света върху важни теми от обществения и политическия живот. За каузите на Банкси разказва Джанан Дорал. Всички са виждали момичето с балона или пък целуващите се полицаи. Реплики на едни от най-популярните творби на Банкси вече имат своето място в десетки държави и стотици домове. Но ако искате да притежавате оригинала, рискувате да платите милиони, а накрая картината да се самоунищожи. Такъв е Банкси. Провокативен, но и с силно изявена гражданска позиция. Малцина биха отворили луксозен хотел на ивицата Газа, само за да привлекат вниманието на света към конфликта между Израел и Палестина. Малко са и тези, които биха си купили кораб, за да спасяват мигранти в Средиземно море. Е, само преди седмица той го направи и спаси десетки животи. Да благодариш на медиците, които са на първа линия срещу пандемията. Да почетеш паметта на жертвите от зала Батаклан. Да се обявиш против расизма. Да те познава целия свят и в същото време никой да не знае кой си. Да си Банкси. Защото неуловимия художник от Бристол е не просто поредния вандал, който драска по градския транспорт. Макар и това да се е случвало, но с кауза. През юли плахове с послание плъзнаха и с лондонското метро, за да напомнят колко е важно да се носят маски. Уви, от подземната железница сметнаха творбата за вандалска проява и побързаха да я изтрият. Като предизвикателство срещу намалелия брой посетители и купувачи, легендарната британска група Rolling Stones днес открива първия си бутик в света. Той е на Карнаби Стрит в Лондон. Квартал изграл ключова роля в развитието на музиката през 60-те. Там са работили и репетирали самите Rolling Stones. В магазина се предлагат дрехи, тематични предметни от собствена модна линия и музикални записи. На специална видеостена тече филм за групата. От озвучителната система се разнася хита от 60-те години Paint in Black. Разбира се, има и брандирани маски, като напомняне за мерките срещу COVID-19. Възможно да се пазарува и онлайн. Тази седмица Stones пуснаха преработената версия на албума от 73-та година God's Head Soup, която също може да се намери в новия магазин. Мик Джагър винаги казва, че е много голям оптимист. Нашият екип също сме оптимисти. Вярваме, че ще бъдете с нас и утре, точно в 16:40. Потърсете ни и във Фейсбук на Светът и ние. Сега останете с България в 60 минути и Мариана Векилска, която ще ви отведе на изложба на стари автомобили в Рус. Довиждане!